Капитан Николай Михайлов е пред вас след победата на Спартак Варна. Заповядайте с въпросите. Беше за нас задължителна победа вкъщи, така след започването на новия сезон. Започнахме първия кръг добре. Пред нашите фенове трябваше да направим един добър резултат, така чисто за ритъм, за динамика. Мисля, че успяхме. Беше въпрос на време, докато падне така първи и втория гол. Спартак момчета направиха всичко възможно така да направят матча възможно най-труден. Бориха се, но в крайна сметка нашата така класа определи резултата, вкарахме хубави попадения. И сега се готвим изцяло за матча в четвъртък срещу ПАО, защото това наистина са, как го нарека, две различни така класи въобще. В смисъл, виждате какви футболисти купуват, така отборът е доста сериозен. Както казах, още преди един месец, като се брахме за подготовката, трябва да бъдем перфектни в атака и в защита, за да успеем да вземем нещо. Наистина това са две различни реалности и ние трябва да влезем максимално добре в нея. Не, нямаме представа. Това, което пишете вие, спортните журналисти, какви футболисти купуват, виждате, имат трансфери по милион, по два, по три. Сериозен клуб, няма какво да си кривиме душите. Така клуб, който всяка година е така в Европа, клуб, който се бори, нали, в гръцката лига така за шампионски титли, за купи и така нататък. Така че надявам се да направим добър резултат в София и да отидем така с добро и положително настроение в Солун. Тежка ни е програмата, така че сме се заловили за работа, сега се възстановяваме и почва да се готвим изцяло за палка. Други въпрос, колеги? Не точно. Павел, за мен ние стегнахме възможно най-тежкия жреби, ако трябва да съм честен, с нашия късмет, но в крайна сметка така отредила съдбата и ние трябва да се... На Левски никой не му било лесно. Така че наистина, както аз обичам да казвам тази фраза, ще се опитаме да си сравним часовниците и дай Боже да сме близко до истината. Защото бяхме изпаднали тук в една уфория няколко години по-назад във времето, ако не се лъжа с АЕК. Точно така Ларнака, големи офори, трансфери, чуженци, не знам какво, за два мача ни вкараха 7 гола, не можахме да отбележим го. Така че този път сме реалисти, здраво стъпили на земята, бориме се всеки ден, всяка тренировка, виждате колко млади момчета имат и влизат, имаме и нов футболист, десния бек, който първа ще се интегрира в отбора, така че на прав път сме, надявам се да имаме шанс и късмет и с нашите фенове, 12 играч, да успеем да направим добър резултат в София, защото това ще бъде разковничето и за реванш. В днешния матч се върнахме към миналото, когато вратаря на Левски нямаше много работа, нали? Да не уважаваме твоята роля, но нямаше кой знае каква работа. Смяташ, че от тук нататък може и това да се превърнах нещо обичайно? Перфектно, надявам се, дай Боже, всеки мъж е така. Аз се подготвям през цялата седмица, за да помогна на моите съотборници с командване, с позициониране, с игра с крака, стоя високо за защита, пресирам на отборите високо. Естествено, че ще има и такива мачове. За мен, как се казва, беше една спокойна вечер. Радвам се за нашите фенове, радвам се за момчетата, радвам се, че успяхме да отбележим добри голове. И пак казвам, няма всяка вечер да е така, така че трябва да се бачка и да изличаме както така позитивните неща, така и негативните, за да може да се развиваме всеки изминал ден. И ако може още нещо свързано с дуспата, която Филип Кръстев вкара на тренировка, позволява ли си да побиете? На мен не, защото на мен не, но в крайна сметка не в кръга на шегата, естествено. Ние, честно ти кажа, не тренираме чак толкова много дуспи. Тук вече по-скоро на интуиция, доколкото разбрах, той се познава с момчето, което е вратар на Спартак Варна. Така че изигра си перфектно. Аз даже няма видях, сега видях се влекалните и го поздравих. Наистина голямо самочувствие. Филип го показва, така че развиваме се, работиме, се надяваме да имаме още много поводи за радост. Благодаря ви, колеги.